Здравейте хора, ето го Бари. И сега ще ви покажа къде е Спинка, Риска с малките. Ето я Риска. Преди малко беше Спинка, обаче сега малко се разсъни. Ето я Риси. О, ето я. Ето го и Мери. Ето я и Мери. Ето го и Цезар. Цезарчо. Цезар. О, иска да се самичи. Ето я Риска. Едно пръстче да й дадеш, тя пак ще се погаля в него. Стой само да покажа по-удалече. Ето. Опа. Ето го Цезар, малко ще почеша. Ето я и Мери. О, Меринце. Не, Риска слезна. Това е доста зле. Ето я, ето го Цезар. Виж колко е сладичко. Тук Мери малко Бари удра. Малко. И може да се абонирате за канала и до края на последните 2 месеца да стигнем 500 абоната и да оставите по един мощен лайк. А от мен, чао!